Добре дошли в този епизод. Днес ще говорим за една на пръв поглед противоположност – границите и свободата. Защо е толкова трудно да ги съчетаем? Защо често или се жертваме, или позволяваме на другите да преминат нашите граници, или се затваряме и губим свободата си? Какво представляват границите? Границите са невидимите лични, които определят кой съм аз. Къде свършвам аз и къде започва другия? Какво е приемливо за мен и какво не? Липсата на граници води до изтощение, изолация и гняв и използване. Прекалената твърдост на границите води пък до самота, пак изолация. Какво е свободата всъщност? Свободата е чувството, че можем да бъдем себе си, да изразим мисли, чувства, желания, без страх, че ще бъдем наказани или отхвърлени. Свободата е възможност за избор. А защо ни е трудно да съчетаем и двете? Причината са нашите вътрешни страхове. Страх от отхвърляне. Ако поставя граници, ще ме оставят. Страх от загуба на контрол. Ако дам свобода на другия, ще бъда наранена. Вина. Ако кажа не, съм лош човек. Тази вътрешни убеждения държат в крайности. Или без граници, или без свобода. Истинската връзка между границите и свободата как трябва да бъде? Истината е, че здравите граници създават истинска свобода. Когато знам къде стоя и уважавам себе си, мога да дам и на друга свободата да бъде себе си, без страх и без контрол. Границите не ограничават, а създават, защитават. Свободата не руши, а разширява. И така, сега ще продължим с нашата любима мини медитация. Както винаги, по традиция. Затворете очи, дишай дълбоко, издишай. Представи си, че около теб има кръг от светлина. Това е твоето лично пространство. Вътре, около кръга, си ти. Твоите мисли, чувства, ценности. Сега усети как този кръг е ясен, но мек. Той не е стена. Това е поле, което казва: тук съм аз. Аз заслужавам уважение. Отвън виж другите хора. И всеки има свой собствен кръг. Между кръговете има място за връзка, за любов, за свобода. Кажи на ум: аз уважавам своите граници. Аз уважавам границите на другите. В тази яснота намирам свобода.
Бавно се върни и отвори очи. Истинската свобода не е без граници. Истинската свобода идва, когато границите ни са ясни, когато се уважаваме и когато позволяваме и на другите да бъдат свободни. Благодаря ти, че беше тук. В следващия епизод ще говорим за още по-важна тема. Как да изграждаме доверие в себе си. Така че да можем да създаваме стабилни връзки и стабилни финанси. Ако искаш да научиш за моите опитности в живота, фалити, падения и така нататък, погледни първи епизод, изгледай го и така. Успешен ден!